Здравейте! Правя това видео под акомпанимент на народна музика. До сега не съм се сетила да го правя, но в един момент на човек му идват нови идеи и ги прилага на практика. Понеже обичам народната музика, избрах тя да ми е фон на видеото. А в него ви показвам мъжки и дамски плетени търлици. Да почнем от средата. Горе шарените търлици са тип бутушки и са с плетка жакард. А скоро в последния печели разбрах, че жакард е име на човека, който е измислил тъкачния стан. И сега негова чест е кръстен модел, който е много интересен. Преплитат се различни цветове преежда. Тези конкретно могат да станат за голям крак дамски, а може и за мъжки крак. Отдолу белите са модел 3 листенца и стъпалото съм го направила кафяво, за да може да не се зацапва. Голям размер е и моделът е интересен. Следващото надолу моделче е модел витрила. Витрилата са отпред, не мога сега да ги показвам, защото ръцете ми са заети с държане на телефона. Обаче, понеже тръгна рекламата на телефона, на другия телефон, ми се налага малко да мръдна. Ето го и телефона влезе в кадър. Продължавам мое ляво. Горе са два чифта сиви терлици, вълнени. Модел Мария. А Мария е жената, която ми показа този модел и аз ги кръстих в нейно на нейно име. Отдолу червените, а и следващите също са от модел Мария. Червените са с прежда букле, а долу тъмно червени, или не знам как да го нарича този цвят, са акрил. И минавам на мое дясно. Горе моделът е много интересен. Една от преждите е такава програмирана. От един цвят минава в друг. Слизаме надолу. Белите терлици са малък размер и са най-обикновени терлици, с чийто модел почваме да се учим да плетем. Следващите надолу са квадрати, които се плетат на две игли и после се зашиват. А отпред съм им пришила цвете, изплетено на една кука. И последния модел, който е червено-оранжев, е също от квадрати, но плетени на една кука и ги наричат бабини квадрати, бабушкини квадрати или грени скуар. Ако правилно съм го казала на английски език. Ако видеото
ви харесал. Ако представените модели са ви харесали, сложете един палец нагоре, което е равно на лайк, на харесване. Коментирайте, споделяйте в социалните мрежи. Питайте, ако имате въпроси. И се абонирайте за YouTube канала ми. Имам два. Валентина Псалтирова, този е на кирилица, а имам и със същите мои имена на латиница. До нови срещи! Айде, изключи!